Hello, my name is İlhan Yalçın. I'm from Selectum Hotels from Antalya. Welcome to this event. Enjoy the time. Рада приветствовать наших любимых партнеров здесь, в Болгарии. Надеемся, в следующем году, в 2023 году, увидеть еще больше гостей из вашей прекрасной, радушной страны. Хорошего всем дня, хорошего сезона! Всяка година чакам с нетърпение workshop на Emerald Travel, тъй като имам много близък контакт с менеджери, с хотелиери и това ми дава много полезна информация относно моята агенция и работата ми с клиенти. Welcome to Turkey. We'll be always waiting for you. You're always welcome in our warm hands. Welcome to Kuşadası. Welcome to Bodrum. С най-голяма отговорност връчвам тази награда. Тя е за тях, които с работата си от сутрин до вечер дават пример на своя екип как трябва да се работи с отношение за туризма. Тя е за вас, защото вие заедно градите имиджа на България и давате нови възможности и подарявате щастие на своите клиенти. Hello everybody, my name is Batu. I'm from Grand Luxury Hotels from wonderful region of Antalya, Turkey. Мы все с радостью ждем вас и ваших гостей в нашем замечательном отеле. Присъствам на едно невероятно роуд-шоу на Emerald Travel. Бих искала да благодаря за подкрепата им през тези всички години, а за сервиса, който ми оказват във всеки един момент. Клиентите са доволни. Очакваме едно успешно лято 2023 година. We are waiting for our guests from Bulgaria. I wish you have a nice season and Bulgaria market for us very important. Thank you very much.